Горе! Хей! Стига сте зяпали! Оставяте се да ви сплашат! Защото са по-големи! И по-бързи! И по-силни! Това семейство ли или машина? Само за твоя информация. Имах взаимоотношения с член от Пилман, така че може да не се състезавам с цялото си сърце. Ако ни издъниш, ще те преследвам и направо ще ти се свия сърцето. А с ранения ти крак? Знаеш, че ще те настигна. Знам. Забрави. Ако някой може да победи династията Пилман, това сме ние. 9 души с различни умения и сме тренирали за това цял живот. Воден двубой. Звяра и Луи, това е по вашата част. Мятане на пояси. Това е за теб, Дон Жуан. Ще ги мяташ около Дафни, защото тя винаги е посредата на всичко. След това имаме двубой по въртяща се топка. Тук сме аз и Рейчел. Да, до сега не сте го виждали. Избутването на жени, които се опитват да се доберат до шатрата, не беше от най-хубавите ни моменти. Мамо, татко, ще участвате в тегленето на въже. Ще се справим. Абсолютно. Издърпваме 7 деца от леглото всеки ден. И последно, но не и по важност, надпревара в страшната фония. Кой ще го направи? Късметлийската ми гривна! Трябваше да се спусна по ужасната пързалка 9 пъти. Слава богу, няма да го правя никога повече. Какво? Няма да е лесно. Но Диас имаха нещо повече от Пилман. Пълно отчаяние! 800 долара за шейкове и гирлянди. Ако мама и татко разберат, никога няма да отидем на почивка отново. Загубата не е вариант. Добре дошли на всички на 10-та годишна Аквалимпиада! Бях предвидил да облека друг костюм, но претърпях инцидент. По-добре да не задълбавам. Както и да е днес, участниците ще се състезават в 7 вълнуващи кръга. Семейството с най-много точки накрая ще спечели 1000 долара в брой, както и титлата на Аквалимпийски шампиони! Момичетата Диас излизат на чело! Удивително! Давайте! Браво! Състезателката Джорджи Диас се изравнява с Пол Пилман с най-бързо време за деня. О, стига! Семейство Диас изглеждат неудържими днес. Или може би не. Карли Диас поради някаква причина спря топката си. Какво се случи? Какво стана? Само на крачка от финала. Диас няма да преглътнат лесно тази загуба. Ти измами! Щяхме да спечелим, но измами! Губещите винаги така казват. Добро представяне на клана Диас и мятането на пиратските монети ги нарежда на второ място! Спокойно! И сега първите две семейства ще участват в финалния кръг. Тегляне на въже. Семейство Диас!
срещу Пилман! Точно така! Подгответе се, хора! Състезава се цялото семейство за 10 точки! Все още можем да спечелим! Ние сме деветима, а те са петима! Най-накрая! Фактът, че сме голямо семейство, най-сетне ще е в наша полза! Да, не съвсем. Побеждавали сме големи семейства и честно, дребосъците ви едва се равняват на един човек. Ама че нахалник! За страшната фуния не ни достигаше само едно пипало. Господин измамник е прав. В действителност, нямаме шанс да спечелим. Трябваше да направя нещо, което дърпа въже вместо тази глупава сушилня, която никой не ползва. Момент!